Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Затопляне и повече слънчеви часове ще има през почивните дни, но преди това максималните температури ще останат много по-ниски от климатичните норми. Ще има и валежи. В близките часове и утре сутринта по-значителни количества се очакват отново в Югозападна България. Ще продължи да вали и през деня, но в следобедните часове валежите ще спират. Ще има и слънчеви часове, повече в Източна България. Ще остане ветровито и хладно за сезона с максимални температури между 12 и 17 градуса. И в планините ще бъде ветровито с валежи през първата половина на деня, като границата между сняг и дъжд ще се спусне до около 1700 метра. Интензивни и значителни по количество валежи ще има утре в югозападната половина на Балканите и почти навсякъде на Апенините. Причината – средиземноморски циклон. Друг атлантически циклон ще определя дъждовното време в Северозападна Европа. У нас и в близките дни ще остане ветровито, но ще превалява вече главно в Западна България. В края на седмицата ще има повече слънчеви часове, особено в събота, а максималните температури ще тръгнат нагоре. Това е прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!